Come here now, girl. Какво става, пичове и пички? Аз съм Animal Галио и днес съм с... Теско Колев отново. И днес ще играем в пикционари, или по-точно испанската дума пинторио, защото все пак играта е създадена от испанец. И нека започваме, сега ще видите как се играе. Какво означава пинторио, бе? Така не разбрах. Еми, пикционари, бе. А кой е пиктионари? Не знам. Това на английски ли е? Пикционари е английски, да. Чай да видим какво означава. Пиктионари. Ето тук горе, както виждате, ми пише думата, която трябва да рисувате. Знаеш какво е това? Какво? Давай, това пиктионари е она игра с думите. Сеща. Нещо песничка. Да, може. Испанска. Бахти копирачите. Това сега човек, нали? Това човек, да. Човек и държи... Няма казваме, че няма казваме. Мисли. Значи, види, че трябва всички по принцип трябва да познат това, което някакъв рисувам. режим. Аре, дето, лесно е чакам. Дай ще нарисувам. What's up, man? Абе, да съм добър, бе. Добре, това е... Кумин... Това е... Близко си, ама не е никакъв комин. Това е... Аре, дето, супер. Пичуетито, вие знаете ли какво е това? Това е било рафт в библиотека с книги, нали? Да. Ах ти чупения рафт, вижи го това. Да го беше направил поне право, е. И сега ще виж какво е рисунка. Абе, аз съм... Да Винчи, бе. С такива рисунки ти правя. Сега ще виж. Да, ти продължава да ми губиш времето. Не, да ще попаня. Дето, загуби вече половината време и се нарисувам една зелена линия. Добре, една... розова топка. Това е бактери. Какво? Бактери, това е бактерия, бе. Какво? Не бе, това е... Подсказвам ти цвете. Значи кашан на човек. Маргарит. Събрах ми се вода. Да. Боже си. Аре, бе, бот си. Така се постарах да го нарисувам. Това не е нищо тецо, това е причина. Първото цвети. Малко наобратно го направих, ама първата рисунка било такава. Значи ти спомняш тази... Оле, и той не знае какво е това, видяхте ли? И той не знае какво е това, ама се пае на... Орче, да... Орхидея, бе, братле, орхидея, не знаеш ли кой е? Лист. Не го знам. Какво е деца? Да, трябва да се мисля. Това е... Пинокио обратно. Не. Това е... контакт. Абе, не знам дали е контакт, много странно, не знам. Някакъв нищо. Даже как е... Бързо транслейт. Транслейт бързо. Давай български. Сменя езика. Контакт. Някакъв друг детайл да му сложи няма ли бе? Няма. Направи го супер красиво. С две тата. Ето да. Бързо. Нали това? Не, почва с О, ето това. Аз ще кажа. Това е Outlet, брат, Outlet. Да. Outlet, как се ще не знам. По-лесно нещо не бях виждал. Да. Ето, гледай, той пише. Това е... Слендер Момент.
Абе, какъв Слендърман ти добре си? Това нещо е щупено. Не е щупено, просто се опитам да го запълня. О, мага. Гледате, държат нещо. Една дупчица. Пуп. Не е пуп. Той написа пуп, бе. Да, то точно тойлет е. Има едно пища, мой баш такива. This is penis. Penis with blower. Сега, Прост. Тезо. Дедо, виж сега, според тебе, той седна ли е в една от завърта или той изправния е в една от седна ли завърта? Много странно, не? Седна ли много ясно? Схема. What the fuck? Как му има такива тъпи хора, бе? Ами не знам точно. Някой артист да рисува вече. Някой истински Така, хорошо. художник. Как спиш, бе? Не, човек. Какво? Не. Какво щеш да правиш без Google? О, shit! Shit! О, това трябва да го махам, човек. Това трябва да го засвета някакси. Знаеш какво трябва да рисувам, бе? Не, Holy Той. shit. кажи ми. Не, няма да ти кажа. Аз ти помогна, бе. О, мага! Fuck! Това е... без... Си... Виж толкова ши... Това е... Добре, и така става, мама нещо липсва. Не, махам от нея, това е това. Това не са иллюминатите, виж това тригълник. Абе, си пира на тия пъца. Значи аз не Са спеш. прашки, ама как са прашки на английски? Тук съжат малко, смаци. И тук накрая шляпа. Как го пушка? Да, Ник Чауза. Какво е това, бе? Б... Искам да видя какво е това. Той там е Азия. Б, как беше спомен? Б. С... А думата е... Бой, не. Чакай, като остана 10 секунди, тогава ще почна. Не, бе. Б. 7, 6, 5, 4... Как беше мамка му? А думата е... Па... Б, точно би има написано, чек ми тази пъто. Значи лъцото трябва. Плейс! Не се рисува никога! Никога не се рисува. Рисувам си травелинг с една стрелка, където се премества. Така ли е? Да! Лъжете! И аз сега стоя... Плаукинг, плейнтинг, някакви които ще мисля аз. Значи аз съм на първо място хора с 0 точки, на второ място е Тето с 0 точки и на Аз трето виждам място друго. е Русабеия с 3 точки, аз с 0 точки отново. Това е много лесно. Не. Това е... Значи само лайк. Това е лесно, това е лесно. Това е човек, нали? What the fuck? Holy shit. Оле, не, Тето, не. Хубаво. Човек иска да ме пъва.
Сега го бъркам. Ще кажа Alien. Като изрутен. Баща му идва да му кара на училище с летящи чиния. А това е вода. Топа видя на много от мой. Той е познат. Езеро е, нещо като езеро е. Не знам, човек, не знам. Понте бе, помня. Бонд. Ти утре ми, не знам кое е това. И това са хардуърд. Fuck you. Абе, стига обижда, бе, тъпо се харесах с него. Snowman, your mother. Абе, стига обижда, бе. Ай, няма. Това аз съм добър човек. Добър чай, бе. Абе, това е утре от коло детско. Един такъв жив с нежен човек. Не е той. Snowman. То... Ще го пива ли, бе? Съмър. Написа съме, ама и... Упс. Позна го! Лесно е, пора. Да не го запътна. Верно е, що не се сетих. Гардинер. Фу! Няма какво. Стой. Абе, Цецо! Добре, вече. Сам бях го направил. Оле, що отли? Какъв дъжд праската с клиоци, да. Ще работа. Аз съм 2 човечета сигурно. Ако голяма кафа, май. Упс. То гледа нагоре малко, майци. Да, то малко се напучил. Да, няма как да го направя, не ме интересува, някак да се направи това нещо. Ето това тук е важно, това е важно, това е важно. Да, сега той ще го познае. Ловинг, две момчета ловинг, нали? Откъде знам, че са момчета, бе? Еми с голгова си, двамата! Еми има момиче с голова, откъде? Света. Какво ще да направя? Един пет Еп. ще направя. Готово вече две момчета. Сега някак се нарисува човек, някак се нарисува. Спонсор. Еми, хубаво почуе. Това беше от мен. Али Моване с... Цецко Колев. До следващия клип. Ако ви е харесал или искате още такива игри, пишете коментари там за други игри, с които може да играем с Цецо и така нататък. Довиждане!